Софтуер, че записваме. И така, ще говорим за HTTP протокола, неговата еволюция за HTTP и какво означава това за един софтуерен девелопер и въобще ще ни промени ли нашия живот на девелоперите и какво става. Колко от вас са ползвали HTTP? Никой. Я пак ползвам се. Колко от вас са ползвали в програмен стил, смисъл, пускали са пост, get. Добре, значи, знаете за какво говорим. И сега ще може да говорим какво беше и какво следва, защото това нещо почва да се случва. И така, аз май нямам нужда от представяне, но общо след това обучавам програмисти, занимавам се с образование, направих си софтуер университет, където там хората идват, взимат професия работа, почват да пачкат и ако имат желание, изкарват и бакалавърска степен, да ме минават това нещо вместо Софийски или Технически университет, да кажем. С колеги пишем книги, правим проекти, правим софтуняри, правим много неща, но имаме да си говорим за друго. Това, за което ще си говорим е, че един анализ от 2013-та, телеметричен, такъв показва, че всъщност 70% от времето, което се отнема да се отвори един сайт, да кажем телефон, е всъщност мрежовия трафик, мрежовия ресурс. Абе, дали, браузър рисува по екрана, това отнема време. Браузъра тегли данни, това да отнема друго време. Браузъра изпълнява скриптове, това също отнема време. Е, 70% от това време е в мрежата. И всъщност се оказва, че не е толкова проблема, че са бавни мрежди, проблема е, че е неефективен достъпът от тях. Защо? Ами, защото има много наброй реквести, които са отделни, всеки един от тях отваря сокет. Колко това знаят какво е сокет? Няма как да... Кой не знае какво е сокет? Ай, и така. Проблема, 2014 година, отворим един сайт, той в момента е така между другото, виждаме какви интересни неща се случват. 65 реквеста, това е някакъв малък сайт, ако отворите един по-голям сайт, може да са 600 реквеста, някакви 300 килобайта, което не е нещо особено. Ако ги изтеглиш наведнъж, нали, не е нещо, кой знае какво, един телефон си ги дърпа за 2 секунди тия неща с нормална връзка и отнема 9 секунди това нещо. Защо? Ами... Защото е неефективно изтеглянето на ресурсите по сегашния HTTP протокол. Аз ще разгледам няколко еволюцията, как се стигна, как през къде се мина и до къде стигнахме с HTTP 2. Та тръгна с HTTP 1, което уж съпортва по една конекция, там с разни екстеншени можеш да отвориш конекцията и да я държиш отворена и да пускаш реквести. Но реквестът обзето, дай ми данни, оня върти, чопли, бърка баз данни, смила, намила, накрая прави един HTML и ти го зашива наобратно и ти си го пое, браузъра си го поема и си го рисува. И браузъра за да почне да рисува, нали, знаете, трябва да дойде поне голяма част от HTML-а и CSS е добре да дойде, защото иначе рисува глупости браузъра, виждали сте го това нещо в действие. Долу-горе това се случва. Но в един момент това не работи, особено от мобилни телефони. Защо? Защото там има високо latency или латентност, както му викам аз, на български. Това е времето, което от връзката, от времето кажеш дай ми това, он е да отиде да разбере и да ти го върне, нали? Те наречения раунд трип от клиента към сървъра е много дълъг. Защо? Ами, защото пингът е 200 милисекунди. Представете си, горе сте в планината, една скапана 3G мрежа и това е бавно. За сравнение в офиса това е 2 милисекунди, пример, до един български сайт, което има огромна разлика. Latency-то прецаква много, много тия неща. И HTTP 2.0 всъщност е протокол, който е дизайнът да реши проблема с low latency транспорта на web съдържание. А знаете, че HTTP-то е всъщност everything протокол в нещо време. В смисъл всичко го правят през HTTP и ако не може, даунгрейдват до WebSocket и всъщност пак ще бъдат в стримовете в двете посоки, които данни се искат, но идеята е, че HTTP-то се наложи като протокол за всичко, дори телефон с сървър се говори по този начин, въпреки че телефона не е web устройство by design. Рутерите си го говорят, Internet of Things се говори през HTTP, както Мариан ви показва и всякакви такива неща се случват. HTTP 2 е естествената еволюция на HTTP, бая време минало като това стигне, но общо взето едната изненада или хубава новина е, че няма разлика в семантиката. Тоест, GET, POST, PUT, всички тия неща, хедъри остават едно към едно. Там разлика няма. В смисъл, същите неща, които знаете за web програмирането и content length, content disposition, mind type, цялата история, статус кодовете, всичко се запазва едно към едно както е било. Това, което HTTP 2
ви добавя, е нов начин данните да вървят по мрежата. Демек, админската част по-скоро, инфраструктурната част. Ви пак имате кабел, то пак пуска някакви байтове в двете посоки, но те вървят по нов начин на едни пакетчета и благодарение на това, то се нарича още мултиплексиране, ние може да имаме по няколко стрима едновременно по един сокет. Или с две думи отваряме една тръба от тук до Варна и по нея едновременно наливаме една картинка, един CSS и нещо и в обратната посока идват неща. И те по-точно се разпърчедосват на едни малки пакетчета, представете си колекчета, които ги шибаме в тръбата, тя има летна форма. Нали, като ги сложим, те пристигат едно след друго, ние ги правим достатъчно малки, за да разпаковат се. Да, и на едното пише, аз съм от този ImageGIF, това тук е част от CSS, това е третата част от CSS и те се пътуват едно след друго. Долу-горе това е мултиплексинга. Така, това е едното нещо. Второто нещо е header compression, което ви казва, че хедерите се повтарят, дайте ги компресирам. Което, нали, и шестокласник мой се сети, че имаме проблем с тия хедери, защото са едни и същи и постоянно се повтарят. Третото нещо е знаменития сервер push, сервера казва, на, имам нещо ново за теб. Примерно чат application, или ти си стоиш и някой ти казва, о, тук пеш да добави като френд. Ей, тук пеш иска да ти пише, тук меншъпнат. Приложения като Facebook сте виждали навсякъде, те са много интензивни на такива сървърни нотификации, нали? Което се прави по един не много приятен начин в момента с старите протоколи. Просто сървъра се конектва и вика и през някакво време полва. Това е единия начин или просто казва дай данни, он я стои един час и след един час дава данни като дойде. Което е интензивно от към ресурси и не работи много добре. И последната иновация в HTTP2 е те наречената приоритизация Flow Control, които не знам дали ще се ползват, но с две думи идеята е, че сървър може да каже HTML е по-важно да стигне рано, затова му отславаме по-висок приоритет, пък картинките по-късно, което е всъщност в реалния свят за един сайт важно нещо. Нали, ти дойде HTML и CSS, ти да нарисуваш нещо на екрана, т.е. браузър, и след това да продължиш. Та, как се стигна? 91-а създават HTTP 0.9 и едни големи физици в CERN, за да се публикуват научните статии. Все равно знаете историята. Първият сайт CERN.ch и там просто казва, дай това е файл, а не вика максимум файл. Долу-горе това е целият протокол. Един ред request и един ред response. После добавят хедър и разни други работи. Появява се HTTP 1.0 в 96-та година и се появяват разните му Netscape навигатор, Mosaic браузър и разни такива, които после изчезват. Те ползват Single Connection, т.е. закача се, тегли нещо, като приключи, дропва конекцията и продължава напред. След това се появява HTTP 1.1 в 99-та година и погледнете 10 години нищо. Казвате, HTTP 1 е достатъчно добро. Всички знаем, че не е достатъчно добро, че е дърво, че е бавно и т.н. Обаче нищо не правят и най-накрая Google казват, ами всъщност ние сме достатъчно силни, за да може да си го направим сами. И какво правят? И казват, ами ние ще направим нашите HTTP, въобще не наинтересуват останалите. Ние имаме контрол над браузърите, имаме Chrome, имаме контрол над сървърите, имаме Google и всичките му там Gmail, Docs и т.н. и ще го направим. И тайничко си го правите, си го пускат. И в момента ви ползвате SPDI Speedy протокола, без да знаете. И това в последните две години се е случвало, ви без въобще да разберете, че вашия браузър всъщност не ползва HTTP. Да, той ви изглежда като отвънка като HTTP, но ако анализирате трафика на по-низко ниво, ще видите, че не е HTTP. И не е много лесно да го фаните, защото е криптирана SSL връзката. Нали, и това по-трудно се подслушва. Та, Google между 2009 и 2010 си го разработват, всъщност HTTP 2, то си тяхно дело. И след това казват, о, ми дай ще го пуснем, работи, пробвахме го тук върху случайно избрани жертви от интернет, включително и вашия браузър, след малко ще го покажа така, и пускаме HTTP 2. И всъщност, за да не е чак толкова скучно, аз имам браузър, в който съм инсталирал някакъв детектор, един плагин, който детектва Speedy конекциите и HTTP 2 конекциите. Примерно, отваряме някакъв скучен сайт, като на Google календара и вижте какво излиза ето тук. Тук излиза информация, че това нещо е всъщност HTTP 2 и Speedy. Синичкото означава, че в момента това ползва HTTP 2. Това го имате в браузъра си, ако не сте го изрично забранили, без да ви пита, Google ви го слага и го ползвате. Протокол е последната версия на HTTP 2 протокола, H2. Да видим на малко по-низко ниво какво прави Google календара. F12 натискаме. Тук са някакви срещи работи. Сори, трябваше някакъв не предубеден. Но тук има едно нещо, което се избира. Може да не знаете, че има десен бутон и може да цъкнете протокол. Ето тук. И да виждате, че всъщност не ползвате HTTP, а ползвате протокола H2. HTTP версия 2.
Това към днешна дата, ако отворите сайт на Google, се отваря. Ако отворите един прием български сайт, да кажем е такъв, виждате, че там сте на HTTP 1.1, стария, защото не е нищо против тия, просто случайен сайт, просто по-бързо пише. В България много малко се ползва. Но това само след половин година, може би половината интернет вече ще го ползват, защото от септември излезе Apache модула, Nginx вече го поддържа малко дърво. Мария може да ви разкаже неговата драма, но всички ще го имплементират, защото... защо? Ето причината защо. Връщам демото от начало. Един сайт, който показва разликата. Текущата връзка е страхотна, защото тук интернета не е най-хубавия, не е лошо, но не е най-хубавия, има висока лейтънси. Погледнете. Това е картинка, разсетена на голям брой малки картинки. Виждате ли разликата от ляво и дясно? Натискаме F5 пак. Имаме една картинка, разсетена на голям брой мънички квадратчета. Нали? И при HTTP 1.1, какво се случва? Казваме заявка, дай ми това квадратче, он я вика, ой сега, чакай малко и след малко ти пуска 100 байта и ти вика чао. И ти го викаш пак. 14 секунди, една секунда, се ищете да. Абсолютно също. Ако цъкнете F12, може да видите вече тук, че в началото се случват HTTP 1.1 заявки. Виждате ли голям брой? Ето ви. А в другия случай се отваря само един HTTP 2 сокет. Ей, сега ще излезе. Аре, пич. И също нещо мина по-бързо. Сега ще разберем причината за това. Тоест, с две думи, очевидно, може би успях да убедя една голяма част от вас, че това има смисъл. Определено има смисъл. Не всички сайтове по света имат 3000 картинки, както той е. Нали? И няма да е чак толкова голяма разликата, но в нормалния случай това има смисъл. И аз ви показах малко вече. Примерчета, Facebook ползва много отдавна тези протоколи, ползва HTTP 2 и Speedy, което е всъщност предната версия на HTTP 2. Просто Google в един момент казва, това ще го стандартизираме, показват всички останали участници, правят интернет група така публична за обсъждане и правят ръфъци, не знаете ли? Стандарт. RFC към. И го стандартизират. Но разликата, Yahoo, Twitter, Wikipedia частично вече в момента го ползват. Освен това, Google по-разработват и един нов протокол. Някой чува ли за Quick? Поредното нещо, което след една-две години, Google тайничко ще го вкарат и всички ще почнем да го ползваме. Това е нещото, което заменя TCP сокетите. TCP протокола не върви добре при latency. Той е много неефективен. Той отива и казва, здрасти, искам да говоря с теб, и он я вика, добре, разбрах. Е, това ми е initial sequence number, и он я връща на първия. Добре, и аз искам си говоря, мен ти моя sequence. И три пъти отиват и си говорят, вместо един въпрос да кажеш, здрасти, искам да си говоря с теб, искам тоя файл, и он я вика, нати тоя файл. Нали се ще, че има разлика? Абе, за да изтеглите един файл през нормалната TCP връзка, трябва един пакет да пътуват наляво надясно в голямо количество и при голяма латентност, т.е. голямо време за пренасене на пакета от едно място на друго, това е ужасно бавно. Затова Google, аз ще имам един слайд за Quick, дано да стигне някакво време, защото съм много бавен. И така, най-основното, най-важното нещо, което аз ви демонстрирах на живо преди малко, е те наречения мултиплексинг. Мултиплексиране на канал означава да разцепиш канала на парчета по такъв начин, че да можеш да пращаш не един монолитен стрим през него, а много наброй паралелни неща през една и съща конекция. Например, това се случва с частотната лента, върху която говорят мобилните телефони. Те мултиплексират и се разбират с клетката. 15 милисекунди ще говоря аз, още 15 пешо, още 15 друг. Сега не мога да ви обещая, че е точно този начин, но това е един примерен начин, как една плътна линия от време може да я разцепиш на неща. Може да става цифрово, може да става по нов начин, не съм специалист. Тук мое нещо да ме излъжа, Мариан ме гледа лошо, значи нещо съм ме излъгал. Така, но с две думи, канала може да се разцепи. И това прави мултиплексирането. Той просто пакетира на голям брой пакети цялата информация. И всъщност ние имаме няколко стрима. Представете си, даунлоудваме, имаме един сокет с данни, и който е една тръба. Пращаме 100 байта, пристигат, пращаме още 200, пристигат в същия ред. Това е стрима, като комуникация. Това го има от последните 60 години, не се е променил. Стрима като концепция. Винаги го има. И в C++ стримовете, и в Java стримовете, и в PHP стримовете, и в Unix стримовете, и в Unix сокетите, и в Windows сокетите работят с стрим отдолу.
една трава, дето шибаш байтове, в другия край се получават по същия начин. Въпросът е, че тия байтове ти можеш да ги разделиш на пакети, които си имат хедър, по начина по който пакетите имат хедър в TCP и IP връзките. Не знаете, долу-горе мрежата как работи. Пакети, поредица от някакви пакетчета с байтчета. Така. И всъщност, HTTP 2 има негов си протокол вътре в TCP протокол. Тоест има все едно има виртуална мрежа от пакети, която ползват TCP сокета. Нещо такова. И може да работи върху нещо по-умно, например, кои, защото TCP-то е доказано неефективно, имаме много опити да се смени, ама нали знаете, че трябва за няколко трилиона долара оборудване да се препрограмира или смени. И това е проблема с много протоколите, т.е. това е IP-6. Който не замества TCP, той е вътре в него. Кои работи върху UDP? И всъщност, в нормалния случай не ти трябва много оборудване, но в някои случаи ще трябва, това е друга тема. Така. Долу горе, какво става при HTTP 1.0 Single Connection? Единия вика, искам да си говорим с тебе. Примерно на Наков телефона казва на www.yahoo.com, искам да си говоря с тебе. И вика SYN, това е SYN пакета, Synchronization Request в TCP. И сървъра вика, о, да, добре, може. Или не отговаря, или отговаря не може, няма да си говоря с тебе. И му дава knowledge number, там едни sequence се разменят, едни тайни числа, за да мога да си подрежда пакетите. Сложно е, но става просто, че ако това ти е 200 милисекунди, на обратно ти е още 200, нали? И тук още 200 и тия почват да си говорят след 600 милисекунди. Това е реален сценарий. Това, толкова ти струва отварянето на сокет през 2015 година. И през 96-та пак толкова е струва. В смисъл, това е. Другия въпрос е, че това може да е една милисекунда или две, ако се вързам на оптика, която се терминира в мазето или на бюрото, което е по-редкият случай. И след това единия вика, здрасти, дай ми индекс H2. Но я не му зашибва поредица от пакети и той е тук обикновено му казва, бе, той го получих, от четвъртия го загубих, дай сега я ми го, и он я ретрансмитва пак четвърти и някакви такива неща се получават. И накрая затварянето е много интересно, става още по-бавно от отварянето. Единия вика, чао. И другия вика, добре, разбрахте, че ми казваш чао, чао, приемам. И другия вика, ама аз ти казвам чао. И другия вика, аз ти приемам. Не знам това. Да, човек така е, прочети го в дебелите книги го пише. Това е начина за клосване. Другият въпрос е, че ти можеш да не го чакаш. Ти просто може да кажеш чао и да спреш да занимаваш. Тия пакети по принцип се случват, някои софтуери ги игнорват или не ги пращат, но тук пак Мариан Маглера лошо, не съм специалист до край, честно казвам. Но знам, че някои оптимизират и не е точно така. Можеш последния да не го чакаш, да кажеш чао и да избягаш. Но това е. И всъщност, вижте какъв е проблема. Проблема не е чак толкова. Тия пакети са малки, те са там някакви 30-50 байта, нещо такова. Не е проблем. Проблема е лейтънс. Вижте какво се получава. Един GPRS в планината. 600 милисекунди отиване и връщане до сървъра и на обратно. По 3 сметнете какво става, докато почне да тегли. И за всеки файл, ако го правиш, става страшно. И всъщност има и по-умни начин. Кое? Една бира, да. Има и поп. И какво прави, че ти пие едно? Окей, малай. Отварям сокет, демек спестявам си тия трите раунд трипа и тия ги правя само веднъж на края и после си искам файл, оня ми го връща, искам си следващ файл, оня ми го връща. Какви проблеми има? Ами проблема е, че ако индекс HTML се забави много, през това време може да си изтеглите CSS-а, който обикновено е статичен файл и няма да се забави. Нали? В смисъл, той не иска време. HTML обикновено ще ви иска да се бъркне в базата, да изчакате MySQL или MongoDB или там, който е. А това няма да... Така. И всъщност, сериоз, малко оптимизира нещата. Това е още 99-та, 90, даже по-рано, 96-та година са го правили. След това се измисли, ще направим пайплайн. Това е малко като сядам в ресторанта и викам една ракия, една салата, една бира, две кюфтета и една мусака. И по едно време идва келнера и вика, носят ти първото, носят ти второто, носят ти трето, само че тук има един проблем, че реда в който си ги поискал е реда в който си ги получаваш. Тоест в ресторанта ще донесат първо ракията и салатата, после като станат кифтетата, евентуално ще дойдат, ама може и мусаката да дойде при това, нищо не си е поръчал в този ред. Долу горе е това се случва и това всъщност отново не върши работа, защото се получава те наречения head of line blocking hole, който означава, че ако първия файл се забави, забавят се всичко. Демек, ако няма ракия и отива да купят от магазина, както правят някои ресторанти, няма ви донесат през това време кафтетата, дори да са готови. И истинското решение на това би могло да бъде
мултиплексинг. Това е асинхрон. Аз казвам, дай ми това, дай ми това, по някакъв време хръмва, дай ми това. И сървъра по едно време вика, това е готово, ето ти го, това е готово, ето ти го, това е готово, ето ти го, и почва ти ги сервира. Всъщност така, той в момента се случва така. State of the art, преди 2012, преди Google да направят това нововъведение с спирито и с HTTP, е следното. Сървъра отваря 6 конекции към един сайт, при нас отваря му SoftUniBG. Сървъра прави 6 броя конекции паралелно към SoftUniBG и първия и вика първия. И он е вика, о, pitch index HTML. Имам късмет да кажем, че след една секунда той идва, защото там има база данни, бърка се отдолу. И в HTML пише, че има, че ще му трябва един CSS, 3 скрипта и 28 картинки. И он е вика, аз имам 6 сокета, значи по 4 на всеки, разпределя ги. И казва, на първия поръчай ми тия три файла, на втория му вика поръчай ми тия три файла. Нали се представите, вместо да имате една тръба от тук до софтуни, имате 4 паралелни тръби до софтуни. Но в тръбата аз казвам, дай ми това и почвам да тегля на обратно. И като пристигне, почвам да пъхам. Нали? Долу-горе, това е цялата система. И е забранено, докато нещо идва, аз да искам друго. През една и съща тръба. Представете си физическа тръба, нали? Ако наливате вода в едната посока, в другата не може да наливате бензин на обратно. Няма как да стане, нали? Защото тя е мултиплексиране. Ако обаче имаме мултиплексинга, за който става въпрос, нещата стават по-добре. Така. Има един проблем. Повечето браузъри отварят до 6 сесии. И когато имате до 6 сесии към един, от един клиент към един сървър, те понякога не са достатъчни. Представете си следното нещо. Аз много обичам да покажам нашия бъглив форум на SoftUniBG. Какво си ти бе? Ей, педе неприятна работа се случи. Отиваме в SoftUni форума и той има real-time нотификации това нещо и всъщност държи по един отворен WebSocket, за да може и тук горе да ти излизат тая камбанка да ти получава съобщенията, които още не са са, да, имам 300, не знам колко не 4. Е това за да става, ти отваря 6 сокета и ако отворите 6 браузъра различни в тази система към днешна дата, седмия ще даде waiting for available socket. Защото Chrome by default до 6 конекции отваря паралелни и ги държи. Така, това не е бъг в нашата система. Това е проблем на HTTP протокола и Facebook го решава. Знаете, че Facebook е може да отворите 38 браузъра и на всички чата работи, нали така? Той какво прави? WebSocket също прави. Така, как го правят Facebook? Ако дадете 12, ще видите, че те правят те наречения domain sharding. Т.е. имат chat1.facebook.com, chat2.facebook.com до chat146. Facebook.com и всеки браузър се отваря различен хост. Демек единия си говори с Facebook, другия си говори с Facebook 2, третия си говори с Facebook 144. Това към днешна дата е state of the art за такива типове приложения. Другия вариант е правиш полинг, демек, което е супер бавно. Демек разкачаш се от сървъра и след 5 секунди викаш, абе имаш едно съобщение. И така в безкрайен цикъл. Познайте колко е ефективно и колко трафик ще ви направи. Така. HTTP 2 решава всички тези проблеми едновременно. Как работи? Отваряш един единствен комуникационен канал. Той комуникационен канал обаче е мултиплексиран. Тоест той е разцепен на пакетчета. Тези пакети ви репрезентират различни стримове паралелно. Тоест имаме една широка тръба или по-скоро две тръби. Едната в едната посока, другата в друга посока. В нея наливаме пакети. И аз му казвам, здрасти, пич, пращам писмо, представете си почта, пращам хартиено писмо, искам индекс HTML и го пускам по тръбата, тя с наклон и то си върви. Нали? Он я го получава и вика, о, индекс HTML, опаковам, о, той е много дълъг, той е 200 килобайта, я, първите 100, примерно 500 байта, в едно пакетче, разцепва го, опаква го и го пуска на другата, в тръбата. След това идва друго, пуска го и така, и след това вика, чакай, Той си е поръчал индекс HTML. Най-вероятно ще му трябва CSS, я да му го зашибам. Ако не го иска, той ще ми каже. И почва да му налива. Това се нарича сървър пушдач. Сървъра казва, абе, ти си поръчал ракия, най-вероятно ще трябва салата. Поръчал си мусака, най-вероятно аз ще пратя и хляб. Ако не го искаш, откажи го. Така работи сървър пуша. Значи, през един канал физически имаме много наброй паралелни стримове, които са просто, имаме тръбата, тя има пакетчета и различните пакетчета, както е тая картинка, те са от различен тип, те са или данни, или хедъри, с които управляваме конекцията или нещо друго и вижте как се мултиплексират. Това е от едната връзка, това е от другата. Преведено на български, ако аз си говоря по телефона и Пеш си говори по телефона и ползваме една и съща частота,
50 милисекунди моя глас ще върви по мрежата към клетката, 50 милисекунди на другия гласа. Това се случва и в мрежите. В локалните мрежи също има мултиплексиране. Въобще, когато имате един канал и има конфликти, по някакъв начин устройствата, които ползват този канал, се разпределят. Това е положението. Ако трябва да кача от тук до Витоша някакъв багаж, примерно 500 чувала, аз мога пусна различни хора по лифта и те ще го разцепят на пакетчета и ще пренесат по един чувал много хора и най-нагоре ще се сглоби. Долу-горе, ето това е мултиплексирането и това е голямата работа. Тя не е нещо, което е измислено вчера, имало го е и 50 и не знам си коя година, като са измислени мрежите, а просто сега са го реинвентнали и Google, понеже са големи гиганти, могат да си го позволят да наложат на целия свят. Това е яко, ползвайте. И то наистина е яко и целият свят печели, така че тук нищо лошо против Google. Просто те имат мощта да кажат въобще не ми пука, вие искате ли или не искате или нали. Защото Cisco или там някой друг има и няколко милиарда, не знам, няколко милиона устройства продадени, нали. Абе, това ще донесе сътресение. И то ги носи в момента. Ето, примерно, Мариан се опитва да се апгрейдни серверите до HTTP2, има проблеми, нали. Но той ще спечели много, защото реално ще се съкрати мрежовия трафик, така или иначе, и респонс тайма. Та, мултиплексинга работи с пакети, които са от тип header, данни, настройки, push promise, заявка за пушване, което сървъра може да го пусне и всъщност дефинира много наброй стримове. Т.е. вие имате една тръба, а на все едно в нея имаме колкото си искате наброй други тръби. На всичкото отгоре, те наречените фреймове или пакети имат и приоритет, т.е. сървъра може да каже глеза. Той файл е много по-важен от другия. Той индекс HTML и той стайл CSS е много по-важен от картинките. И софтуера отдолу, те наречения имплементатор, стека на драйверите на HTTP2 или имплементацията, просто се грижат тия пакети да стигнат по-рано. Това е положението. Както и в български почти имаме спешни поръчки в куриерските служби, нали имаме и бавни поръчки и едното се пуска по спешни поръчки. Така. Това е за мултиплексинга, какво на касае на краеш каза от към девелопери, но за момента нищо. Тоест, ако натиснете F12 в браузъра, няма разлика. Ви не може да разберете, че това се случва. Това се случва вътрешно. Все едно в момента мобилният оператор и телефона да се разберат да говорят по нов стандарт. Вие като потребители няма да разберете. Продължавате да си работите по същия начин. Сменило се е нещо. Някой разбира ли кога му се сменя 3G connection-а с LTE и с другите? Не. Продължаваш да бразваш, може ти по-бързо евентуално. Така, знаем един оператор, ето да въвери LTE и не е по-бързо. Така, header compression-ите, какво се получава, ще ви го разкажа много набързо. Всеки HTTP request има header, някой виждал ли такива работи? Такива гръзоти. Има ли някой, не е виждал такива гръзоти? Натиснете F12, хора, натискате F12, избирате network, цъкате някъде, цъкате ето тук и ето ги. Ето тези грозоти. Виждате ли? Така. Тези грозоти са техническата част. И така. Какво се получава? Това е първият реквест, това е вторият реквест. Аз цъкам software.bg. След това цъкам на бутона Apply. И отварям втората страница. Вижте колко разлики има. 181 байта различни има. И следващия път се дърпа една от картинките. И там има 8 различни байта. От общо 1100. И всеки един шестокласник би казал, а не може ли да не ги повтаряме? Имаме 10 минути, абсурд, добре, компресират се с две думи, измислили се как, всеки хедър се номерира и накрая, вместо да се пращат хедърите, ти казват, абе, седмия хедър. Оня, който беше седми номер наред предния път. Грубо казано, това е, прави се една Huffman компресия, т.е. за да може газипа не работил добре, имал там някакви security проблеми и са пуснали Huffman с статична таблица, дълго е за обяснение и има стандартни хедъри, между другото get, post и подобните неща вече са част от хедърите, а не част от request line, както го наричат HTTP, но това са детайли. Та, компресират ги, готино е, спестява памет, спестява време, утежнява имплементацията, но това аз не ме пука, защото става просто за браузър и за сървър. Nginx-а да се оправя или HTTP стека или System Web Sockets, нали, HTTP Connection класа в C-Sharp, той да се оправя, това си е негов проблем. Така, сървър пуша, вече ви го казах, ти му искаш индекс HTML, он е вика, ама ще ти трябва и скрипта и CSS-а и почва да ги праща. Само че ги праща умно, той праща само хедъра.
И браузъра като види, а той иска да ми прати скрипта и дава хедърите и вика, ама аз го имам в кеша. И му връщаме обратно, това няма ми трябва. Тоест, сървър пуша е все едно заявка. Виж какво, имам намерение да ти изпрати ето това. Да знаеш, че го почвам, ако имаш проблеми, кажи да го спра. Така работи. Тоест, сървърът по всяко време почти може да отиде и да ти каже, това според мен ще трябва, почвам да ти го пращам и ти ли го канцелираш или silently приемаш, че ще го получиш. Долу-горе това е историята, сървър пуша, нищо кой знае какво, освен че сървъра ще има пушни това. Тоест, ако пишете на PHP, ще има response.push, push в скобки, ето е файл. Грубо казано, нали, на какъвто език да пушти от страна на сървъра. От страна на клиента в JavaScript ще появи някакъв push listener, който може да се закачиш и някой като ти пушква някакви неща, да ги поемеш. Асинхронно с някакви. Нещо от този сорт ще се появи, в момента го няма. Много малко сървъри поддържат пълно HTTP2 имплементацията и така. Push promise, това е специален фрейм, просто в тръбата се изпраща едно специално пакетче с синя панделка и там пише, искам да ти пратя подарък. Искаш ли го? И ако не искаш, ти просто изрича, казваш, че не искаш. Това е механизма. Пращаш ръсата stream frame. Това са вече детайли, тук има разни картинки. Така, две думи за приоритизация и flow control, това са по-сложни неща. Приоритизацията дава възможност сървъра да каже от тия 38 файла, дето ти ги зашивах, кой е по-важен. Така, сложно е направено с едни дървета, prioritization и 3, смятат се едни dependency тежести, не знам кому е нужно толкова сложно, мислили са го много хора, явно са го измислили, но с две думи мога кажа, че ето той е индекс HTML, на него dependват CSS и HTML и това цялото е с висок приоритет, а тук зашивам картинките по някакъв начин с нисък приоритет. И какъв е ефекта ми? Сайтовете се отварят бързо. Нали, долу-горе, това е ефекта. Как точно работи, няма да се занимаваме дълбочина. Flow control. Какво означава това? Това означава кранче за тръбата. Значи, ви ползвате flow control всеки ден на мивката, държите я на 0, като пуснете кранчето, може да усилвате да върви бързо или бавно. Това е flow control, има го в компютърните мрежи, откакто има мрежи. И всъщност и клиента, и сървъра по всяко време могат да кажат колко дебела да е тръбата на даден файл. Представете си, гледате видео. И видеоплеера казва, виж какво, той пич иска да гледа high resolution. Flow control 1 мегабайт секунда. Ако можеш, пращай, аз ще поемам. В един момент он не натиска паузата. И он е му, и клиента вика на сървъра, 0, flow control 0. Спирам кранчето, бе. Представете си тръба за байтове, където тича видеокартината, нали? Тя е байтова. Намаляме кранчето на 0-та, и видеото спира. В един момент той не натиска паузата наново, плея, и той посилва кранчето. След това он не сменя резолюцията и го прави за телефон с много ниско качество, нали? И он не му намаля. Това е flow control, това става с едни Windows Update фреймове. Значи, ние имаме конекцията, която върви, тя се разпределя на фреймове. Все едно пращам 100 байта, първо пиша първия байт, казва колко байта ще пратя и следващите преоказва 100 и следващите 100 са пакета. Свършва това и следващ пакет. Това е в едната посока и в другата посока. И може да си пуснат Windows Update, има там и още няколко начина да се настрои. Така, две думи за Quick протокола, това е абсолютно отдел на HTTP 2. Google по същия начин, както пробутаха HTTP 2, в момента Silently ползват Quick. И в момента, ако отворите разни сайтове като Facebook и като някои от сайтовете на Google, ще видите, че те го ползват. Ето той е индикатор, ето той е тул, който аз ползвам. Може да ви покаже сайта какво използва, ето като сложите мишката, той е Not Speedy Enabled, ето този сайт е HTTP2 Enabled, а пък ако отворим Google.bg, мисля, че беше HTTP2 плюс Quick. Не го пиш. А, ето го, виждате ли това? Quick 1 плюс Speedy 3. Кво е Quick? Quick е протокол, който ползва UDP. Знаете ли какво е UDP? Пращаме в едната посока един пакет и не интересува въобще дали е стигнал, кога е стигнал, какво се е случило с него. Чрез поредица от такива те правят сесии, мултиплексинг, reliable connection и най-важното low latency. Тоест, прибавна връзка от тук за някъде, аз нямам здрасти, пеше, оня ми отговаря, искаш ли да си говорим, да, добре, на коя честа ще говорим, на тая, добре, ще ми пратиш ли байтове, да, ето ти байтовете. В Quick става така, здрасти, пеше, не, без здрасти. Дай ми тези байтове. И он вика, ето ти тези байтове.
И това работи. Има същите свойства. Така, Quick-а предполагам, че ще го виждате като сокет. Тоест, ако някой е програмирал с сокети, дали ще ползва TCP или Quick, на по-високо ниво няма да има разлика и в браузерите няма разлика. Това работи значително, чувствително по-бързо при установяване на връзка. Тоест, някои неща са еднакво бързи, защото трябва да пренесеш данни, някои неща... специалности да. Така. Как се преминава към HTTP 2? Някои хора си мислеха, че трябва да видят нещо такова. Пълна глупост. Никога няма да видите нещо такова. Няма HTTP 2 черта-черта. HTTP 2 минава през SSL. И всъщност, как сървъра казва, аз разбирам от HTTP 2, може да си говорим на него. Това става чрез тъй наречения ALPN. Когато са connectнат, се получава едно SSL negotiation. Значи SSL, нали знаете, това е secure връзка. Първо, HTTP 2 браузърите не говорят без SSL. Това е супер голямата петия, но са го направили, сори, духате го, точка. Не се обсъжда. Тоест трябва фирмите да продават сертификат, да печелят пари, защото ако не си платите, не може да ползвате HTTP 2. Уж е open source, ами не, не е безплатен. Няма го в безплатна версия. Сори, това е положението. Така, има ново решение, но в нормалния начин трябва да купите сертификат за сървъра, за да ползвате HTTP 2 и да инсталирате софтуер, който разбира от ALPN. И когато оня му каже, абе здрасти, аз съм Пеш, оня ви каже, съм Гошо, и аз си покажи сертификата, оня ви каже, това ми е сертификата, който ти го издаде, по моду SSL ми го издаде, купих си го от Намарян фирмата, примерно, и оня ви каже, ами аз ти, кой си, аз съм е той, Намарян фирмата ми го издаде, и там, той Намарян, той вярва на едни други, но питим да, пари, няма, това е положението, пирамидата е много голяма, ага, и един ви каже, аз разбирам от HTTP 2, и оня ви каже, добре, ще се говорим на HTTP 2, това нещо не може да го проследите, защото е криптирано. И това е по време на SSL handshake. Всъщност, в спецификацията пише, че HTTP 2 може да, пише, да пусне ето това. Connection upgrade. И да каже, нека си говори, нека продължим от тук нататък на HTTP 2. Обаче браузерите не го имплементират. Тяхно решение, разбрали се Firefox и другите, за едни пари или за не знам какво, не го поддържат. Тоест, HTTP 2 може да работи в некриптирана среда. Обаче браузерите не позволяват това. Това не означава, че сървърите не позволяват. Тоест, вие ако имате един Nginx сървър и един Apache сървър отзад, би било тъпотия да криптирате вътрешната мрежа трафика, защото това е CPU, нали така? И може да си пушнете некриптиран HTTP 2. Поддържа се, вижте се RFC 7540. Това е положението, повече няма да говоря за това. Това не съм го виждал в действие, защото не се поддържа, но потенциално, ако се направите сървъра на Java и клиента на PHP, може да работите с некриптирано. Но браузър. И на Go. Не, то на всичко работи. Джавашкият код в JT Reference имплементацията също работи. И така, няколко тула. HTTP 2 е бинарен протокол. Не очаквайте да го видите с текст. Не очаквайте. Трябва ви тул, за да може да напишете GET. Нали? Някой ползва ли plain HTTP с Telnet, хоста, порта, интервалче, GET, хедъри на ръка? Супер яко. И аз съм го ползвал. Goodbye на тия неща. Това, което ще продължа да работи е Postman. Кой е ползвал Postman? Тулче, ето правиш заявки, гетове, постове, добре. Wireshark не работи, о, трябва да спираме вече, така. Wireshark не, заради TLS-а. Той работи. Той, обаче ти трябва да му дадеш сървърния сертификат. Например, на Google сървърния сертификат. Ако го имаш, окей, импорт ми го прави в Kia и ще ти го снифни. Wireshark не работи с две думи. А Fiddler-а ще работи, когато Microsoft имплементират ILPN-а в .NET Framework, може би 6 или не знам коя версия, защото Fiddler е писан на .NET, той прави man in the middle, между другото Fiddler е супер як. Ти го слагаш, той ти подменя проксито, инсталира един root сертификат, който е фалшив и ти подменя целият трафик. Man in the middle абсолютно silently го прави. Не сте ли виждали Fiddler? И подслушва HTTPS. Хора! Не сте виждали Fiddler? Fiddler прави man in the middle атаки и си. Ето, отваряме Google не може да отворим, SoftUniBG, виждате ли, чете HTTPS. Отваряме си SSL-а. Ари бе. Рол, къде е отговора? Ето го. Декриптиран. Сега, ако видите ето какво става. Хъшли бъха макацифъка. Нали видяхте? Ако някой разбира какво става на екрана. Това на хъде. Спряха ми тока, сори. Иска да ви покая, че
Fiddler разкрито подмени сертификат. И го прави. Той не работи с HTTP 2. Sorry, просто след няколко месеца ще пуснат нова версия и ще работи. И така. За съжаление, обаче, ще може да го намерите на автономия и да си поговорите с него и да може да зададете въпроси. И нека ми благодарим. Гледайте, но имаме облога си цяло такова. Гледаме. Да. И преди това, преди почивката припомня, че имаме ДНС, както има Дъргозакон, така и на OpenPress. И също така Lightning Talks ще се проведат. Запишете се на дискатите. Благодаря ви. Zoomit ползвам. Това нещо се нарича Zoomit, с контрол едно се активира. Това е туч, което може се сложите. За Chrome е плагин. Безплатен е. Това са интернетите на Chrome. HVI е телнета за HTTP 2, в който може пишеш команди, гетове и постове. Това ви го показах. А, HTTP 1 са умрели? От гледна точка на девелопера вече няма спрайтове, няма JavaScript комбинатори и такива тъпоти, защото няма нужда, защото може да бъдеш много файлове. Ами, какво стане с ардуиновските обикновени? Всичко ще продължи, той HTTP 1 продължава, нямаме разлика. Приоритизация, push, това е админите ще ги им пука, девелоперите... Коя? Apache го поддържа от октомври. Nginx от септември поддържа го въгаво, троши са, Маряк се има личен опит, а т.е. Мариан има личен опит. А е се поддържа в Юли. Nginx е върз проксто, което ръмва целия свят. Не го поддържа въгаво, просто го поддържа въгаво с PageSpeed. Аз съм чел разни неща, че не оптимизира добре комбинация, сървърни пушове и тия неща. И това паче е още по-здрави. Това е положението. Nginx има проблем с PageSpeed. И така. Спираме записа.